Госпожа Мария Бакалска. Да. Здравейте, Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза дъщеря ви, Снежана Бакалска. Тя твърди, че е в процеса на развод с нейния съпруг, който изгони от семейното жилище. Тя отишла да живее в къща на село, собственост на вас и на вашия съпруг, нейн баща, но вие сте изгонили, въпреки че тя е правила ремонт в продължение на няколко години. Така ли е? Значи всичко е платила свекърва ми за тая работа. Мен не ме мешайте в тези неща. По какъв начин участвахте в ремонта на селската къща? Значи, организирах материалите, баба ми финансираше ремонта, организирах майстори, които идват да работят, така, и транспорта плащах от Кюстендил до Горна Гръшица, който е 14 км в едната посока, плюс храната, която осигурях на майсторите. Тоест, участвало е със средства и с труд. Защо изгонихте? Аз не съм я гонила. Моля? Кой ви изгони? Моля? С кой дойде? С Здравко? И ти дойде и телефона държиш и казва, баща ти каза да се махаш от тая къща. Така ли беше? Така ли беше? Онази вечер, когато викнах полицията, така ли беше полицията отвънка ви извика и баба какво да каза? Да ви кажат полицайте, аз не... Как полицайте? Как полицайте? Аз ваша дъщеря ли съм, бе? Защо не ме изхвърли тогава, като съм се родила? От кога аз гледам вашите деца? От кога? От пети клас гледам всичките дъщери и ви помагам. Успокойте се, госпожо Бакалска. Не е нужно да крещите. Успокойте се. Госпожо Бакалска, дъщеря ви казва, че сте я замеряли с пластмасова етажерка, с стилаж за плодове. Направихте ли го? Не. Тя е заснела действията ви с мобилния си телефон. Отричате? Отричам, да. Кога се случи? Ами точно не мога да ви кажа датата. Имам клипче на телефона, с което съм записала и мога да ви покажа. Провокирахте ли я по някакъв начин? Не. Ей така, без нищо тя започна да ви замеря. И на клипчето се вижда. На клипчето се вижда от това, което тя се грижише за всички други, зетио, кандидат зетиове, дъщери и така нататък. И се подразни от това, че и казах, че тя постоянно се раздава за другите. Има ли е такъв спор помежду ви? Не. Възможно ли да не си спомните или да не искате да си спомните? Не си спомням такива неща. Имам клипче, което е записано. Майка ви с какви думи ви изгони? Какво точно ви казва? Баща ти казва да се махаш от къщата, да си взимаш багажите и да се махаш от тука. Това е било желанието само на вашия съпруг или и вашето желание? Значи съпруга ми и аз също. Защото тя няма право там да седи. Да си намери начин да се... Къде да отиде? Добре. Може да няма законово право, но в чисто човешки морален аспект. Каква е причината да не я допускате до вашите имоти? Не може. Това е. Притеснява ли ви по някакъв не начин? Не може да се обадя. Как живеете с дъщеря ви под един покрив? Притесняваме. Проявява ли агресия? Да. Спрямо вас? Спрямо баща си? Значи, за един час дойде и така всичко бърна на опек. Вие ме заключихте. Това е. Това. Вие ме вкарахте. Разхвърля. Това ли ми казвате? Повече никога. Говоря това е повече. Добре, как Ани може да живее? Ани с нейното дете може да живее. Ани е сестра ви. Да, най-малката сестра е взела 3 стаи с нейното дете 3 годишното, където не знае кой е бащата на детето. И живее и я пускате. А аз ще седа на улицата и ще спа по колите. Защо? На село, нали сме... Нали, ма, нали не ми давате? Нали ми изгонихте нали оттам? Нали сме те оставили там? Къде сте му оставили? Нали, ако не беха полицаите? Нали те оставихме? Вие ли със Здравко дойдехте и казахте изчезвай, баща ти каза да се махаш от къщата? Госпожо Бакалска, родителите трябва да се грижат за своите ненавършили пълнолетие деца, а не и за пълнолетните си деца, каквато сте вие. Да, така е, съгласна съм. Така че те могат да се грижат за вас само ако пожелаят, а не защото са длъжни. Аз не искам да се грижат. Аз няма къде да отида. При положение, че те имат апартамент на Софрони в град Кюстендил. Къща в Горна Гръщица на баба, предписана на баща ми с условия за гледане. Но това са майка все техни имоти, а не да? Са... Ваши са собствени да, имоти. Ама аз къде да отида? На улицата ли? Защо ме ражда? Защо ме създават? Вземете живота си в ръце. Добре, взимам си го.
Взимам си го. На колко години подала сте? Подала съм на 43, подала съм документи сега за ТЕЛК и за... Вие сте инженер по образование? Да, по инженер. Значи средното ми образование е строителен техник. Висшето ми образование е марк шайдерство и геодезия. Минен инженер по марк шайдерство и геодезия. Работа може ли сама да се справяте с трудностите и предизвикателствата на живота? Аз се опитвам да се справям. В момента ще кандидатствам за общинско жилище. Госпожо Бакалска, дъщеря ви през годините ли събра неприязъм и нетърпимост към вас или винаги сте били в такива отношения? В годините. Не ви разбрах. В годините. Защо лъжиш? Защо лъжиш? Кой ти помага на село? От стипендиите, кой ти дава парите, за да запълниш дупките за кабелната и тем подобни? Кой? Кой? Аз не съм ли ти давал? Кой помага на село? Аз съм най-големата. На село съм помагала. Садили сме домати, тютюн сме ни зали, картофи, череши, чушки и домати. Аз с какво съм ви хранил? Не знам, ама като взема стипендията, ходих и си купих една дрешка и ти я дам да запълниш дупките. Не е ли така? Дрешка да запълним дупки. Какви дупки? Какви дупки? Имаш да плащаш кабел на ток, телефон, вода и тем подобни режийни разходи. Освен това, Снежана казва, че през годините се е грижила за нейните по-малки сестри. Тя е най-голямата от четирите сестри. Грижила се, а ние какво сме правили? Не знам, вие ми кажете. Работа. Не съм ви бил в къщата. Бяхте на работа. На обяд им пържех картофи, правех им салати и тем подобна храна. Да не си правила. Да не съм. Да. Това ли е вашата признателност? Така. Имате няколко имота. В вашите жилища има ли място за дъщеря ви, Снежана? Значи на село е оставено сега там да живее. Свекърва ми си е в Ябълково си отиде. Ходете при мъжа ми, той е... собственик, той си... А вие, а госпожо Бакалска, вие... Сега отиваме при вашия съпруг. Господин Йордан Бакалски, здравейте, Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Да, приятно ви. И на мен ми е приятно, макар приятно повода да съм тук не е никак приятен. Да. Знаете и за претенциите, предполагам, на вашата дъщеря Снежана към вас. Да. Вашата съпруга ме упъти към вас. Ще влезете ли? Ако ни поканите, ще влезем. Добре. Благодаря ви. Дъщеря ви ще може ли да влезе? Не, живота му. Замислихте се, но направете компромис, моля ви. Тото сама си прави пакости. Ще ми разкажете за тези пакости, нейни. Това е срам и позор. Ти да го изчуваш, да го изучиш, да такова и да се качи на главата и да ти прави пакости колко искаш. Е, питате къде ходи, какво прави. Остави си семейство, дете, къща, всичко. Ожени се как трябва, нали всичко как трябва. И сега прави глупост. Благодарение на кого се направи тази сватба? На кого? Какво ти какво това? Даде за тази сватба? Какво ми каза? Аз бях бременна и ти ми изгони. Защо? Защо ме изгони? Защото каза, че той като иска 150 души да си прави сватба. Знаеш как я направихме сватбата за овърдрафт? Абе, не говори глупост. За овърдрафт 3000 лева от банката. На нас ни дойдоха 4600, останаха 1600 лева за нас и върнахме обратно. Оставете сватбата, гостите и булчинската рокля. Господин Бакалски, какво намекнахте? Нейни противобрачени провинения? Еми, това си е между двамата. Аз какво може да кажа? Направили сме сватба. Вие за какво знаете? Че тя е изоставила съпруга си, семейството си? Да. Да. Така ли? Няма отношение с... Ами да, аз се изнесах. В смисъл, той ми изгони. Той ми изгони заради това, че нали, поисках семейната кола, която е купена 2012-та, да изляза на кафе с нея. Но оставам с впечатление, че вие взимате страната на Зедви, а не на дъщеря ви. Не, тя не ни уважава, тя казва, че не сме и баща и майка. Моля се. Кога? Каза го много добре, кога? Знаеш къде. Отвънка при Здравко, като бегме с колата пред гараж. Ами вие не ми давате да стоя тук, нито на село, нито на долна гръщица, нито на горна. При толкова имоти аз пъва в колата, къде да хода? Кога спряхте да уважавате родителите си? Ами сега наскоро, откакто те не позволяват. Сестра ми живее тук с нейното детенце на 3 годинки и използва всички стаи, спалнята, детската и хола. Отворете да видите.
Аз нямам право да дойда. Има ли ревност между вас и сестрите ви? Някаква завист? Между мен не, но от страна на Ани, да. За всичките неща. За това, че съм завършила висше образование, за това, че шофирам колата, за това, че моя съпруг е офицер и военнослужащ и взима добра заплата. За това, може би, че имам семейство, а тя не знае от кой е детето. Не знае от кой е детето. Има двама бащи, това дете е с двама бащи на света. На двама души казва тате. На кафето, което работех като втора работа, ме питат тези, които са от нашия квартал. Не е редно, не е нормално да се интересувате и да злословите така по адрес на сестра ви. Ами аз не злослова. Не злослова на правите хората. Го. Прави го точно. Аз не злослова. Те си имат разправи между тях. Те двете не може да живеят заедно. Те казва, не може да живея с тебе. Но вие, господин Бакалски, да. Гонихте ли от къща на село? Моя? Тя си дойде тук. Искам стая да ми оставите свободна, да изчистите всичко, да ми освободите стая. И сега, кое да освободим, кажи. А как Ани има малко дете тук? И такова и всичко. Как Ани живее тук? Аз не колко стая не е апартамента? Три стаи. Три стаи и колко? Четири стаи. Имате, води се три стаен по документ. В тези четири стаи или три стаен, както е по документи, колко души живеете? Еми и трима. Не сте четири. Не сте трима. Тя не живее тук. Кой? Къде Снежана живее? Не живее тук. Тя не живее. Ама иска да живее. Иска да особено стая. Да стая иска да я извадим. Отделно стая бе. Не искате да я пуснете тук в апартамента, защото няма място или заради нейния чепат характер? Тя се държи неадекватно. В много случаи. И не признава. Дайте ми конкретен пример, за да ви разбера. Тя ме налича прост, защото съм изучил да стане вишист. Разбирате ли? И с най-други имена. И не уважава, никой не обича. И напада всички на село. Добре, господин Бакалски, защото вече не ви смятам за баща. Защо? Защо? Аз от пети клас гледам две сестри. Когато вие сте се грижили за вашите сестри, на каква възраст бяхте? Аз ли? Да. Аз от пети клас се грижа с деца, за децата. 7 години. Товарихте ли е с грижи и ангажименти, 5, които 6, не са били 3. Типични за възрастта й? Няма такова нещо. Като сме имали обща семейна работа, нали, събиране на реколта, нещо, имахме домати 2 години там. Под рента, да. Тютюни. Да. Какви тютюни? Колко как тютюни? Прибава Лиляна тютюни? Е, тя не е наша. Това... А сега Снежана помага ли ви? Не. Не. А ремонта на село 3 години? Ремонта никой не е карал. Баба ми ми каза да оправиме къщата, да започнем да оправяме къщата. Седем прозореца беха сменени с дограма. Тръгнахме да обръщаме прозорците. Вярно ли, че бабата на Снежана се оплаквала за това, че внучка й я е нападала и искала да я убие? Да, да. Да. Точно така. Тя изгони и тя отиде при сестра ми да живее в Ябълко. Защото тя е по наследство там преписал апартамент, нали, в Герена. Изгонихте баба си? Да. Не аз. Кой? Майка ми, когато кой влезе със съпруга ми, едната кой вечер... С взлом е влезнала в кухнята. В зимна стая. И с чупени прозорци. Кой го направи това? И тя изкъртила... Добре, ще ви мода да видим как са счупени. Изкъртила е черчилдата. Хулиганка. Да, ще ви вода да видите щупените прозорци. Така, искам да ви попитам, господин Бакалски, кога се сетихте за тази, че я имате тази майка, баба ти Райна Бакалска? Кой ходи да я вижда? Аз когато работех в... От работа се прибирам и отивам да я видя, нещо има ли нужда. Винаги ли така крещите? Ами не, ама сега съм в еуфория. Лечение направо. Да. Да, точно така. Защото посегала на бабичката, искала и пари. Тя не е дала. Един път и дала 100 лева, после още 20 и аз и дадох винетка и съм виновен за това. 50 лева ми дадох за винетка. Да. И тя майка и е дала още 100 за винетка да си купи. И затова сега кара колата и прави фокуси. Да. Цялата фамилия е раз... Може ли... Всички ли са пропищели от дъщеря ви? Да, абсолютно. Искам само нещо да покажа господина какво прави. Плюе! Погледнете го, това снимайте го. Това не е твой проблем. Плюе, храчи се, тук има 3-годишно детенце в кофичка. Погледнете, не, в кухнята. Добре, това е възрастен човек. Да. Предполагам, има здравословни проблеми. Да. И още повече на никого не пречи. Той лежи само на леглото и гледа телевизия. На него днешния ден му минава от леглото на телевизора и до туалетната.
Е, това прави. Но това не може да бъде упрек. Пия кафе. Не, аз не го упреквам. Правите го. Аз съм инвалид. От 2011 година съм инвалид. И на крака сега имам пареза и гангренно заболяване. Не сте длъжен да давате тези разяснения. Вие сте в собствения си дом и може да правите каквото си поискате и да задоволявате физиологията си, както намерите за добре. Продължавам да ме гледа, дали да ме обслужва. Как ви издържат нервите? Аз ако ви кажа, ако превърти това зъбното, знаете ли какво му се случи? Значи не му тям представа. Какво може да се случи? Не мога да търпя повече човек, който съм го от парче место съм го изгледал и съм давал последните стотинки, за да отида тя на София да купи билет и там да учи да такова и да... Има ли признателност? Не, абсолютно. А кой гледаше децата? Кой гледаше децата тук? Като се прибереха от Студентски град в петък след обяд, правих ли ви храна, баници месех ли ви, кекс правих ли ви, готвих ли ви? По-полека. Защо? Защо си ме създал? Защо не ме хвалихте у контейнера? Но, бело яки, само обличи и четва на там насам. Да, прибира точно така. Последно, да, бело яки. Да. Айде, няма ден бел без да се включи някаква глупост с нея. Води разни пияници, води там любовници. Един любовник, втори, не знам колко там има, не знам, нямам представа. Няма къде списъка с любовници? Питайте го него, аз не знам. Водиш и с мен любовник. И колко любовника, не знам. Така, може ли и... да се намеса? Такава ли сте павава жена, любовчик? Нека, той ми е баща, не, той е сигурно преценява. Не е добър, но съпруга и търси други нали, отношения с други хора. Така. И... Природата не търпи вакуум. Не, никога. Това е естествено явление, положение. Трябва да се осъществява. Не знаете ли, че има хормон тестостерон при мъжете? Тестостерон. Ага. Има ли? Има, да. А при жените как се казва? Андро ли беше? Да. И какво искате да кажете? Не, че на някой му бушуват хормоните? Водени от хормона. Така, искам да кажа, че това, което ме обвинява за тези любовници, са хора, които идват и помагат. Валю Станимиркин. Как помагат? Сексуално или? Не, сексуално. Значи, баба ми вика Валю Майсторо Цанемиркин за комина. Момчето, което съм водила да прави ремонта, оправихме прозорците, обърнахме ги, свалихме всички и агредорет и сложихме гипсокартон, вие ще го видите, с монички и така. Случили сте на добри майстори. Да, да. Честито, дай Боже всеки му. Да, да. И този, който прави обръщане на прозорците и другите гипсов картон, там тавани, това, онова, води го тук на тая маса, слага му ядене бира, това ми е любовник, това са нейни думи. Така ли го води презентирахте? Да. Значи вижте сега, преди 2 години... Презентирахте ли го като любовник? Презентирах го като човек в живота ми, след здрав по момент. Това ми е любовника и сяда тук и дава бира. И мезета, всичко, което трябва. Ето, води си любовник с мене. Господин Бакалски, известно ли ви е някой да е преписвал на дъщеря ви Снежана една постъпка плашеща, че се изхождала по голяма нужда пред денонощен магазин? Тук това в Кюстендил. Това само съм го чул като слух, не съм видял, не мога да кажа. Това съм го чул от хора странични, които нямат нищо общо с нас. Кой ви преписа изхождане пред денонощен магазин? Сестра ми Христина Бакалска, която вика, че аз се изхождам, че е чула от хората, че се изхождам пред денонощни магазини, тук са два в града, да, аз ходя и си пазарувам от тях, но аджеба там има не камери. Не ги минирате, нали? Не ги минирам, там има аджеба камери, нека да покажат. Само камерите ли ви спряха? Тези мои действия. Само камерите ли ви спряха? Не, мисъл там и камерите ли ви спряха? Имахте ли зор? Който така го задоволихте на тротуара? Не.